към хоризонта. Въздухът ни! Внимавай! Това е структурът ни по гмуркане Джаксън. Родена си за това. Хубаво е. Не помня да е било по-вкусно. Забравих, че снимаше всичко. Знам, сладко е. Мога да танцувам? Да, ако си пиян. Не бях толкова пиян. Защо трябва да тръгвам? Не дей. Остани. Знаеш, че не мога. Откраднах всичкото ти, Белео. Не може да отидеш гола на новата си работа. Всичко ли взе? Да, всичко. Струва ми се, че фирмата ще го насърчи. Ще помага на новите служители да се отпуснат. Прогресивно е. Да, оставиха ме да мисля над предложението цяла година, за да съм тук. Шефът ми е жесток. Нека те закарам до летището. Не, Защо? мразя сбогуванията. Добре, аз също. Без тях. Супер, идваш с мен? Бил съм там, носил съм костюм. Не е за мен. Сериозно, тук съм щастлив. Виж океана. Тук имам всичко, което мога да искам. Освен мен. Виж си лицето. Много си сладък. Много си сладък. Да пинем по още едно. Добре. Да. Наистина ли си ми взел дрехите? Едни мръсни чорапи. Много си странен. Ей, Джес, още 2 бири. Благодаря. Сега идвам. Лондон. 1 година по-късно. Здравей! Сара, нямам търпение да те видя. Знам и аз се вълнувам. Малко остана. Знам, кога ще кацнеш. Около 11. Ще те взема от летището. Не, Паскал, ти си булката. Не, няма да идваш. Надявах се да свършиш няколко задачи. Да, разбира се. Шаферката е на твоите услуги. Може ли да взема пикапа? Да, целият е твой. Наистина? Така се вълнувам, че ще дойдеш. Маврици. Офис Лондон. Не, благодаря.
freestyle. I know. Put on your tight dress and high heels. I know. And take you somewhere that you never been before. Mood forever. Hold out your left for maxi freestyle. I know. Put on your tight dress and high heels. I know. And take you somewhere that you never been before. Mood forever. Ехо! Ехо! Има ли някой? Гадост! Нитро, ела тук, момче. Вътре. Соломон! Сара! Леле, промъкваш се да крадеш от мен. Благодаря. Не го смесвай с кола. Определено няма. Той е от хубавия. Като ракетно гориво. Видя ли го вече? Какво? За кого ли може да говориш? Макар да ми липсваше, пак ще платиш. Разбира се. Скоро пак ще дойда. Твоето скоро е много по-дълго от моето. Да, но ромът ти е единствената причина да се връщам тук. Да, бе. Благодаря, Соломон. Винаги. Луда. Искаш ли да отидем да пинем? Да вървим. Не. Сватбата е моя, правилата също. Категорично не. Хайде! Не става. За мен! Не става. Утре се омъжвам! Не! Не! Не, Гот! Плажният бар и къщата за гости на Паскал. Благодаря. Изглежда вкусно. Благодаря, Жоел. Чудесно. Хубави са. Тук много ми харесва. Щом си затворя очите, в 9 от 10 пъти виждам това. Трябва да се омъжвам по-често. Между другото, вече няма да отсядам в хотел. Не вярвам, че това място е твое и на Винсент. Невероятно е. Благодаря. Паскал, поздравления. Трябваше да направя сватбата тук, но и на Родригес е красиво. Тихо е. И са само 2 часа с лодка. Да. Няма туристи, освен теб. Аз не съм турист, не ме наричай така. Имам шофьорска книжка от Маврици и оцелях тук цяла година, нали? Значи официално вече не съм турист. Не искаш ли да останеш този път? Не можеш ли да работиш от тук? Как се наричаше Брандо? Старши брандов стратег. И ако искаш да знаеш, наистина е много важна работа. Много важна. Имам лаптоп, имам визитки. Много се впечатлих. Сериозно, това е... Боже мой, не се обръщай. Ужасна си, защо се обърна? Той ли? Балия. Сериозно ли? Водолазната му школа е в съседство. Не. Напротив. Тук ли е? Паскал, защо не ми каза? Мислех, че ще го видя чак на сватбата утре. Ще го видиш на партията до вечера. Не. Да.
кога щеше да го споменеш? Ти не искаше да ти казвам нищо. Бих се радвала да ме предупредиш или... Кой е това? С кого е? Една приятелка в гмуркането. Боже мой, трябва ли да изглежда така? Агресивно е. Паскал. Ще се скриеш ли? Да, искам. Society make black man bleach him skin. Can't see danger, but me see a shark fin. Walk by your bed, but you make me like him. Just soldier and your life in a sin. Artificial beauty toothing, but chemical use herbal medicine. Little boys and crack me get jammed and you rim me. Какво гледаш? Хвана ме? Нищо. Просто обмислям кога да го направя. Добре. Пожелай ми успех. Върви, успех. И така. Здравей. Здравей. Коя е тя? Ще ти обясня после. Кога дойде, не те видях. Преди половин час. Трябваше да те потърся. Изглеждаш чудесно. Да, ти също. Благодаря. Радвам се, че те виждам, защото просто не искам да е неловко на сватбата този уикенд. Няма. Защо те? Да. Да, тотално. У кого ми е запалката? Тръгваш ли вече? Да, прибирам се. Чао. Аз тръгвам. До скоро. Тръгвам. Ще оправя документ. До утре. Чао. Чао. Нито дума. Ей, чакай! Още ли си в къщата на плажа? Да. Ще те изпратя по половината път. Не, благодаря. Хайде, ето там е. Кучко, фериботът тръгва в 7:30. Изпусни го и ще те убия. Знам! Това е нещо, което го няма в Лондон. Как е там? Добре, лудница е, но наистина е добре. Добре, мисля, че това е половина. Не, една трета или повече. Приятелите ти тръгват. Ще ги настигна по-късно. Знаеш колко мразя сбогуванията, нали? Да, знам. Извинявай. На Соломоне. Успех. Чин-чин. Да. Джаксън, страхотно е това, което си постигнал. Явно прихванах част от твоята амбиция. Слага се обратно, глупачки. Така ли? Не мисля. Според мен е идеално. Да, изглежда приказно. Да, животът ми е съхранен. Пробвай тази. Ето как се слага. Знам как се слага, И ако решиш да я надуеш, което няма да направя. но аз мога да направя. Джаксън! Джаксън, не! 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 Това е ужасно! Това е опасно. Спри! Джаксън, Какво искаш? нищо. Липсваше ми.
Това е. Не искам. Какво? Това. Няма смисъл, ако пак си тръгнеш. Джаксън, аз пак щях да замина. Ти го знаеше. Налагаше се. Не се налагаше. Можеш да живееш където искаш. Да, технически. Това е избор. Мога да живея където искам. Имаш избор. Ти си лицемер. Какъв избор е, ако е при твоите условия? Ами ако аз не искам? Добре, ето това било. Трябваше ли да се преместя тук и да ти стана помощник в магазина? Не мой помощник. Ако толкова държеше на мен, ти можеше да дойдеш. Пътят е двупосочен. И да се задуша в Лондон? Забрави. Извинявай, че исках повече от това. Не ме стигаше. Цял живот да съм като във ваканция. Добре. Няма да се разберем. Добре. Знаеш ли какво? Да си обещаем да не се държим неловко на сватбата. Искам Паскал да има хубав ден. Тогава е най-добре да не говорим. Чудесна идея. Гениална. Идеална. Супер. Чудна. Идеална. Добре. Отлична. Не говори. Ти не говори. Млъкни. Ти млъкни. Малка му. Здравей, бъдеще булко. Сара, къде си? Чакаме те от половин час. Знам и съжалявам, малко се успах, но всичко ще е наред. Не можем да чакаме повече. Какво стана? Спали с него? Ами, може би. Сара! Да, знам, беше... Е? Беше... Сара, ти каза си, че няма. Знам. Къде си? Той там ли е сега? Не. Знаеш, че днес това е единственият ферибот до Родригес, нали? Майка му. Вдигни. Уайман. Фреди, здравей. Днес ще летиш ли до Родригес? Разбира се. За сватбата. Слава богу, може ли да летя с теб? Да, но тръгвам точно след 5 минути. Ще дойда до 10. Не смей да излетиш без мен. Тръгваш след 5 минути. Как не? Какво? Не те чувам. Да. Закъсня. И аз се радвам да те видя, Фреди Уайман. Изглеждаш малко... зле облечен за гост на сватба. За разлика от теб. И се радвам, че носиш слънчеви очила. Ще се облека в самолета. Фреди? Ще се оправя с малко ром и джинджифил. Добре. Виждам, че си взела от ракетното гориво на Соломон. Да, Най-добрият ром на острова. да, знам. Но не си помисляй. Целият е за сватбата, Фреди. Паскал не се шегува. Да, благодаря, че ще го опазиш и благодаря, че ще ме закараш. Спасяваш ми живота. Не се мисли за специална. Не си единственият пасажир. Но в самолета няма випове. Добре. Уайман, поправи ли люка? Свободен си да го поправиш, когато пожелаеш. Пак идваш и бягаш, а? Браво! Малка му.
Нежно с нея. Момичето е старо. Ето така. Капитанът ви приветства в Lyman Air полет 227. Приблизителното време на полет е 99 минути. По пътя няма друго, освен океан. Сега ще стане малко шумно. Затова сложете си слушалките, ако искате малко тет-а-тет. Ей, Фреди, искаш ли след сватбата да проверим онзи рив край Родригес? Добре. Отидете и до мястото, където ни е... Кула, обади се. Тук WA227. Искам разрешение за излитане. Обади се 227. Фреди, как си? Очаквам с нетърпение ребра на барбекю и пине колада. Ще се видим ли на сватбата? Иска ми се, приятел, но да удъцове. Забавлявай се. 227, разрешавам излитане. Излитаме. Насочваме се право на запад. Сара. Сара. Чуваш ли ме? Силно и ясно. Сара, ела и седни на мястото на втория пилот. За доброто старо време. Фреди, ще искаш да летя, но аз имам твърде силен махмурлук. Ела тук. WA227, напускате нашата зона. Приятен полет. Добре, до скоро, Сами. Край. Как е животът? Имаш ли си някого? О, за това ли ще говорим? Да. Добре. Да, ходя по срещи, но няма нищо сериозно. Добре. Ти как си? Липсва ми всеки ден. Най-дългата година в живота ми. Много съжалявам. Съжалявам, че тогава не бях тук. Не дей. Бяхте родени един за друг. Не си представям колко ти е трудно. Учиш се да живееш с болката. Любовта не е да сте родени един за друг, а да искате нещата да се получат. Трябва да го искаш. С Елинор не ми беше лесно. Боже мой, не. Готова ли си да опиташ? Не може да мислиш, че помня как се прави. Хайде, каквото и да направиш, аз ще го поправя. Така, гледай висотомерът да стои под 6000 метра, защото знаеш какво става на 6000. Височинна болест. Виж, мамо. Тук горе няма в какво да се блъснеш. Знам, но Фреди, ти каза, че се справяш. На теб ти е вродено. Някой трябва да наследи състоянието ми. Ще изключа автопилота. Така, ако не хванеш штурвала, ще имаш около 20 секунди преди да се отклони от курса. Автопилот. Фреди! Хвани штурвала. Не! И гледай хоризонта тук да стои равен. Не бъди пораженец. Винаги си била голям инат. Добре ли си? Да. Сигурен ли си? Да ти донеса ли нещо? Фреди? Добре ли си? Да. Къде са ти лекарствата? Трябва ми вода. Добре, къде е водата? Отзад. Отзад? Добре. Ей, Джаксън! Спокойно. Джаксън! Той получава инфаркт. Трябва му вода за лекарствата. Бързо!
Ето, така, глътни тези, глътни ги. Така, спокойно. Всичко е наред. Джаксън, бързо! Джаксън, дръпни го от штурвала! Пази се! Дръпни го от штурвала! Мамка му! Боже мой! Сара, вдигни го! Опитвам се! Давай! Не мога! Дръж го! Хайде, изправи го! Какво правиш? Сара, ти го можеш! Боже! Вдигни ни! Той диша ли? Не знам. Добре. Добре. Помогни му! Сърдечен масаж, нещо! Няма пулс. Хайде. Хайде. Фреди, моля те! Хайде. 4, 5, 6, 7. Хайде. Моля те, моля те! 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фреди. Не. Хайде. Фреди, не! Сара. О, Фреди. Не! Можеш ли да караш самолета? Не. Но в момента го правиш. Взех няколко урока, но беше преди години. Сложи си колана. Добре. Работи ли всичко? Джаксън, GPS-ът е счупен. Телефоните имат GPS. Нямам батерия. Дай ми твоя. Нищо. Радиото? Да. Ало, чува ли ме някой? Обадете се. Случаят е спешен. Нямаме пилот. Това е зов за помощ. Повтарям, зов за помощ. Пробвай на друга честота. Ако ме чувате, ако някой слуша, моля ви, случаят е спешен. А на къси вълни? Какви къси вълни? Опитай. Ало, моля ви, обадете се. Моля ви. Пилотът ни получи инфаркт и дори не знаем в коя посока летим. Нямаме идея къде сме. Наистина ни трябва помощ. Моля ви, обадете се, ако ни чувате. Спокойно, някой е чул. Все има някой там. Автопилотът. Фреди трябва да го е програмирал за полета до Родригес. Ще се тревожим за кацането, щом стигнем там. Чакай, не. Не бива да прави това.
Фреди каза, че се включва след 20 секунди наръчно. Джаксън, ами ако и автопилотът е изчупен? Колко гориво имаме? Там е. Половин резервуар. Трябва да стигне, нали? Не и ако се изгубим. Значи нямаме пилот, автопилот и GPS. И никой от нас не може да приземи самолет. Никъде не виждам земя. Компасът повреден ли? Не мисля. В коя посока се движехме преди? На запад. Летяхме на запад. Добре. Значи трябва да завием на 90 градуса. Не, чакай, върни. Защо? Защото на запад от тук не е същият запад като преди малко. Може да влезем още по-навътре в морето. Прав си. Излетяхме в 8:40, завихме в 9:20, а сега е 9:30. Летим на север. От 10 минути може да обърнем на 180 на юг за точно 10 минути. И после сме на запад. Това трябва да ни върне на континента. Добре. Нагласям таймер. Добре. Готов ли си? Ще завия сега? Да, на юг за 10 минути и после на запад. Добре. Завивам на юг сега. Дяволите, виж това. Ще минем край тях. Колко още? Почти стигнахме. Те се движат и са навсякъде. Можем ли някак да ги заобиколим? Обади се. Ало? 227, обади се, Фреди. Тук сме. Чувате ли ме? Да, 227, чуваме ви. Здравейте, тук сме. Може ли да идентифицирате съда, приемате ли? Тук 227. С кого говоря? Тук са Сара Джонсън и Джаксън Дейвисън. Ние сме пасажери на полет 227. Бяхме тръгнали към Родригес. Пред нас има буря. Пилотът е мъртъв. Не знаем на къде летим. Наистина ни трябва помощ. Фреди Уайман е мъртъв? Да, получи инфаркт. И сега сме сами. Сара, ти ли управляваш самолета? Да, Фреди ми даде няколко урока преди 2 години. Но е това, никога не съм летяла соло. Ще ни изведете, нали? Дръж го във въздуха и продължи да правиш каквото правиш. Сара, аз съм Самюел и ще се опитам да ви помогна. Колко гориво имате? Колко гориво? 33% в главния резервуар. Имам около 35% в главния резервуар. Самуел, малко ми прекъсваш. Може ли да ми дадеш детайли за локацията ви? Не ми излизате на екрана. Обърнахме, ние сме на около 55 минути от там, където излетяхме. Може да използвате бурята, за да ни откриете. Самуел, моля те, обади се. Не, Самуел, не го прави. Самуел? Ало? Спокойно, ще успее да определи къде сме. Ще се справим. Самуел! Мога да видя бурята. Ако продължите на юг, има риск да свършите горивото. Трябва да завиете на запад, да стигнете суша. Разбрахте ли? Повторете. Да не би да каза да завием на запад в бурята? Да, на запад е най-късият път до сушата. Бурята е твърде голяма да заобиколите. Самуел, има ли начин да кацнем във водата? Как точно ще кацна във водата? Не съм кацала и не съм... Не знам, питам. Не кацайте във водата. Не опитвайте водно кацане. Ще се разбиете и ще потънете. И няма как да ви локализираме. Продължете на запад, докато стигнете суша. Не се тревожете. Дръжте хоризонта равен. Самуел! Ще се върне заради бурята. Каза на запад. Сериозно ли? Запад? Той го каза.
да седнеш на пилотското място. Така ли? Да. Трябва да виждаш уредите. Да се сменим. Гадост. Самюел каза да поддържаме височината. Сигурно се шегуваш. Можеш го. Ето проблема. Ами ако не мога? Това е лудост. Няма да минем през бурята. Боже, не! Сара, какво правиш? Ще мина над нея. Луда ли си? Самюел каза да минем през нея. Дори не знаеш какво има горе. Чисто небе. На това се надявам. Не, Сара, не го прави. Сара, моля те. Давай! Много сме високо, Сара. Искам само да се измъкна. Нека да се измъкнем. Боже, огромна е. Много си високо. Ти си много високо. Хващаме височинна болест. Трябва да слезем по-ниско. Уредите сякаш се движат. Добре съм. Сара! Сара, събуди се! Хайде! Защо падаме? Не знам. Изгубих контрол. Нищо не работи. Казах ти, че трябва да стоим по-ниско. Ниското не е проблемът. Самуел, обади се. Мейдей, мейдей! Мейдей, мейдей! Не виждам нищо. Ще повърна. Не мога. Сара, добре ли си? Къде? Къде отиваме? В коя посока летим? Не знам. Компасът е счупен. Това е страхотно. Трябва да се движим на запад или ще летим в кръг. Сега се връщам. Какво правиш? Чакай. Ще ми кажеш ли какво правиш? Мисля, че помня как се прави компас. Сериозно ли? Ако намагнетизираш игла и я пуснеш в течност, тя показва север. Наистина ли? Майчице наистина работи.
Така ли? Мамка му. Видя ли? Там е север. Сигурен ли си? Сигурен съм. Значи там е запад. Да. Звучи така, сякаш целият мотор се разпада. Слава Богу! Ти успя. Не биваше да се качвам в самолета. Ако не се беше качила, щях да съм мъртъв. Благодаря. Самюел, приемаш ли? Самюел? Ако ни чуваш, минахме през бурята, движим се на запад и търсим земя. Самюел? Може би и те ни чуват. Не знам. Летим на запад, както ни каза той. Да, докато видим суша. Да, а после какво? Горивото 5%. Джаксън беше 35 преди бурята. 5%. Чакай, мисля, че мога да сменя резервоарите. Много се изплаших за секунда. Уредът е повреден. Това е. Не бързай. Да, но просто нагажда се след трансфера. Ще се спре. Ще се спре? Мамка му. Явно от някъде тече. 2 резервоара са, нали? Къде са? Отвън на крилата. Трябва да има теч от някой резервоар или от горивопроводите. Помниш ли онзи стържещ звук под капака в бурята? Може би нещо се е счупило и е нанесло щетите. Какъв е този поглед? Джаксън, за какво мислиш? Знам този поглед. Ще трябва да изляза отвън. Вън от самолета? Да! Чакай, какво? Ти сериозно ли? С темпото, с което пада, ще сме без гориво след 15 минути. Не, Джаксън, не излизаме извън самолета. Прекалено е опасно. Не вярвам, че изобщо си го мислиш. Ако свършим горивото, край с нас, ясно? Може да паднеш, да дебалансираш самолета. И двамата може... Знаеш, вятърът може да те издуха или ще стигнеш там и няма да можеш да го отвориш. Трябва ли да изборявам още защо е глупаво? Виж, по-добре ли е? Можеш ли да забавиш? Само толкова мога.
Боже мой! Внимавай! Сериозно? Джаксън! Давай, Джаксън, ти можеш! Давай, давай, давай! Мамка му. Хайде, хайде, хайде. Давай! Просто залепни, хайде. Джаксън работи! Изравнява се! Джаксън! Сара! Не мога да се задържа! Ръката ми, ръката ми! Помогни ми! Джаксън! Дръж се здраво! Стъпи с крак на колелото! Опитвам се! Можеш ли да скочиш? Дръж се! Сега се връщам. Добре, добре. Джаксън! Хвани ми ръката! Можеш ли да скочиш? Въжето се нави около колелото. Трябва да го срежем. Срежи въжето. Отзад в самолета има резачка за метал. Добре. Хайде, Джаксън. Гледай мен. Можеш. Хайде. Хвани ми ръката. Добре. Добре. Готов? 1, 2, 3. Боже мой! Добре. Хайде. Добре. Ей, седни. Седни. Добре ли си? Добре ли си? Джаксън, погледни ме. Виж ме. Добре ли си? Ръката. Какво? Какво има? Какво стана? Боже мой! Майчице! Не гледай, не гледай. Добре. Така, ей! Остани с мен, остани с мен. Не е толкова зле. Ще намеря нещо, за да я почистим, чули? Остани с мен. Още съм тук. Да, така е. Добре, да. Ти си луда! Спри, спри, спри! Ох, Боже! Добре, за следващата част мисля, че трябва да те разсея. Моля те, не искам да се фокусирам. Добре, тогава се фокусирай. Само ще ти кажа, че постоянно имам проблясъци за снощи. Какво? Коя част?
Боже мой, сигурно му боли ужасно. Не вярвам, че го направих. Добре. Внимавай! Леко, леко, леко. Добре си. Добре си. Това, което направи, беше невероятно. Много глупаво, но невероятно. Предполагам, че още говориш за снощи. Как я чувстваш? Благодаря, докторе. Това е непрофесионално, докторе. Какво показва уредът? 5%. И не падат. За сега. Дано ни стигнат докато кацнем. Може да улекотим самолета. Ще си спечелим време и ще харчим по-малко. Седалките дали са подвижни? Може да стане. Вратата се яде! Това помогна ли? Държи се. Изхвърли ли всичко? Ще го направя. Само дръж самолета стабилен. Джаксън! Извинявай, извинявай. С Богом, Фреди. Трябваше. Така беше правилно. Как сме с горивото? Времето ни изтича. Добре, оглеждай се за земя.
Ще изхвърля и тези. Чакай. Това е ракетното гориво на Соломон, нали? Етанол. Няма ли да стане за самолетно гориво? Може да се получи, нали? Струва си да опитаме. Гадост, клапата е отвън. Отгоре на крилото. Добре, аз ще се кача, ти ще подаваш бутилки. Не, Ще ни спечели време. Хайде, дръж штурвала. категорично не. Не може ли и да съм аз? Не. Мисля, че мога. Беше глупава идея, Сара, не си струва. Всъщност мисля, че си струва. С тази имаме 5. Има лост над вратата, за да можеш да се издърпаш. Сара. Ти можеш, Сара! Не! От дяволите! Джаксън! Трябва ми нова бутилка, бързо! Хайде!
Сън! Още една! Хайде! Хайде! Боже мой! Сара, там има остров! Това остров ли е? Не те чувам! Дай ми друга бутилка! Не мога да се държа още дълго! След тази остава само още една. Мамка му! Мамка! Това беше Сара. Бутилките свършиха. Връщай се тук. Сара, получи се. Наистина се получи. Да! Беше невероятно. Ти си страхотна. Летим на Ром. Ти си гений. Да. Сара, мисля, че видях остров. Какво? Остров? Кой? Родригес ли? Не, беше малък, но мисля, че можем да кацнем. Мислиш ли? Защото ако не си сигурен, трябва да продължим напред, нали? Имам чувството, че трябва да обърнем. Може да е единственият ни шанс. Така ли? Нямаме много гориво и ако обърнем, е това. Няма връщане назад. Мисля, че трябва да обърнем. Вярвам ти. Дай, трябва да я стегна още малко. Благодаря. Самуел, обръщаме и летим на изток. Ще се върнем назад. Видяхме остров преди няколко минути на... каква посока? Север. На север. Дано ни чуваш.
Минаха 5 минути и не виждам нищо. Трябва да е тук. Тук е. Къде си? Моля те. Не. Не. Не може да е това. Не може. Не може да е това. Не искам да е това. Не. Колко мислиш, че ще планираме? Джаксън, толкова съжалявам. За какво? За всичко. Че си тръгнах. Ако не бях, нямаше да сме тук. Нямаше да... Сара, стига глупости. Трябваше да тръгнеш. Аз съжалявам. Трябваше да те слушам, да разбера какво ти е нужно. Аз бях егоист. И двамата бяхме. Защо толкова мразиш да се сбогуваш? Честно, мисля, че се ужасявам, защото ме караш да искам да остана. Майчице! Беше прав. Джаксън! Извинявай. Много съжалявам. Боже мой. Добре. Сега трябва да измисля как да го приземя. Мамка му. Добре, всичко ще е наред. Нека планираме. Как ще го направим? Всичко ще е наред. Как? Дръжни колкото можеш по-високо. Добре. Самуел, опитваме се да кацнем. Повтарям, опитваме се да кацнем. Мамка му. Трябва ни още малко височина. Добре. Не реагира. Не се вдига. Не мога да кажа колко сме високо. 60 метра. О, не. Няма да стане. Той не реагира. Ще стане. Само го дръж стабилен. Гледай да е стабилен. 45 метра. 30 метра. 15. Вдигни ни в последния момент. Опитвам се. Не, много сме ниско. Дръж се, Сара.
Джаксън! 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 Хайде! Хайде, Джаксън! Хайде! Хайде! Слава Богу! Ей! Успяхме! Успяхме! Джаксън? Джаксън, събуди се. Водата се вдига. Трябва да се преместим. Идва прилив. Това е пясъчен нанос. Ще изчезне с прилива. Не. Мамка му! Много съм уморен. Знам. Трябва ми вода. Спокойно.
Какво ще правим? Какво ще правим? Какво ще правим? Джаксън, ще умрем тук, нали? Ще умра. Ти ще си добре. Искам да вземеш жилетката. Не. Вземи жилетката. Не, няма. Я служи, само я разкопчай ти. Няма. Не. Не е време да упорстваш. Оставам с теб. Ние сме екип. Каквото и да става, аз съм с теб. Обичам те. Обичам те. Толкова те обичам. Боже, това е лодка. Лодка! Помощ! Тук сме! Насам! Ей! Ей! Първо той. Ранен е. Donne tous les dés, une bonne chance, hein? Prenez. C'est bien. Благодаря. Благодаря. Tenez. Voilà. Без повече сбогувания. Да. Без повече сбогувания. Режисьор Микаел Марсимайн. Сценаристи Джош Кембъл и Матю Стюкен. В главните роли Алисън Уилямс, Александър Дрейман и Ки Дейвид. Оператор Флавио Лабиано. Музика Йон Екстранд и Карл Йохан Севедак.
I'll be the one to rescue you. You'll be the one to rescue me. Ролите озвучиха артистите Татяна Захова, Светлана Смолева, Станислав Димитров, Явор Карайванов, Кирил Ивайлов. Преводач Силвия Вълкова. Тон режисьор Венелин Николов. Режисьор на дублажа Веселина Стоилова. Адаптация VMS. It's a brave world. We're facing this together now. It's our turn to make it what we want. It's the other side. Ooh, we made it out alive. Oh. I'll be the one to rescue you. You'll be the one to rescue me. I'll be the one to rescue you. You'll be the one to rescue me. Rescue me. Rescue me. Rescue me now. I'll be the one to rescue